Този път на Анисе Омарбаев може да комбинира с Минчев вместо това за капитана Илиев. Илиев с ювелирно отиграване прави резултата 2-1. Участника Славия и ЦСКА. Сега добро положение за Локомотив. Димитар Илиев стреля и топката е във вратата. Сигнал е даден. Димитър Илиев стреля. Тук вече прошка няма. 2-1 за Локомотив. Димитър Илиев. Анта Ралица. Това е добра възможност. Димитър Илиев. Страхотен шанс за Димитър Илиев. Изстрел на Димитър Илиев. 2-0 за Локомотив.